Само за мляко. Гледай, пи вимето. Такава е пород. А и ние 4 години работим върху селекцията на фермата. Как? Положението е много тъжко. Смисъл? Може да дойдете да слушате фермера, защото това е по-интересно. Суровините, които използвахме, до преди 4 години, примерно царевицата беше около 220 лева тона. В момента знаем каква е цена, тя на 550 лева тона. Като това е една от масовите суровини, които използваме, но ние използваме много други скъпи суровини също. Шротове, съм че гледал шрот, соев шрот. Цената беше около 600 лева в момента, една по 1600 лева. В смисъл, сами можете да прецените за какъв ръст на увеличение става въпрос. Докато млякото сме работили на около 1,30-1,40, в момента е около 1,80 на литър. Увеличението е малко, в сравнение с увеличението на цената на суровините. Което се получава един много голям дисбаланс, нали, въобще като цяло в този сектор. Нали, трудно се работи. И нали казват, като гледаш телевизията, че всичко е наред. Страшен прогрес, страшна промяна, уникални неща се случват в държавата. Еми при нас нещата са такива. Трудно много. И просто нещата са на ръба. Най-големия спец в далаверата с зърно е спец. Най-близкият съратник на Сен Василе. 1,100,000,000, драги българи, грабят ви. Ама грабят ви, както не са ви грабили по османско робство. В същото време, ако медиите тук е близко Лом, отидат и ще видят, че износа върви. Само на кой? На определени фирми. На определените фирми. Кражбата е огромна. Защото с устна заповед, правова държава, уж, защото те я направиха неправо. Потискат цената на, защото като не могат да изнасят, България произвежда между 5 и 7 милиона тона. Харчиме, ако и жените почнат да дадат повече хляб, 1,5 милиона зърно. Другото е за износ. Това е, влиза пара в бюджета. Сега те така изнасят, че влиза само в техните фирми, където са комисионни. Е, това правят в момента. Тормозат ги, те губят договорите, защото ако имаш с Испания договор да изнася зърно, и сега не си изпълняваш договора, плащаш дебюреч на корабите, плащаш, губиш, тормозът е данъчни, данс и кой ли не още. През това време заминава. Защото на борсите цената се дига много. Втората далавера, която последствие ще направят, е при изкупуването. Защото държавна фирма как ще изкупи, на какви стотинки, дали на 68, дали на 75, дали на 40. Но да речем, нека, че ще ви го изкупат. Ще влезат, ще го вземат на сила, ще го изкупат. Само, че силози в България са причастниците. Имаме, не знам, държавния резерв колко бека, 300-400 хиляди. Частника ще пази държавното жито. При Илия Павлов, Бог да го прости, 10 милиона тона, ако не ме лъжеше памета, захар, колко беха 400 тира, говоря, вие може да си го проверите точно, ги отми дъжда. Сега, като остават житото така, сега какво ще стане с житото? Първо частника, колко ще вземе, колко няма да вземе, какво ще се случва по цялата държава, къде си е намерил връзки с тези, които ще броят, а кой ще го окачестви? Нали знаете как се окачествява? Дали е хлебна, дали е за фураж? Ще купиме скъпо, после ще продадеме ефтино, маржа ще отиде пак при специалните фирми. Грабеж. Ама говориме за милиарди и нагоре грабежи вече.
Имаше едно гъгрица ли се каже? Как се каже? Гъгрица, точно. Това жито в складовете, че го изяде гъгрицата, че го зарази, че го изядат мишките, че падне някой дъжд, както професор Рачев каза, ще поръчат дъжд, ще го намокри, ще стане от 70 на 30 и ще казват, а продавайте. Питам ги аз, само след 2 месеца почва жътва. Идва новата реколта. Нали не дрънчеше на война, бе? Ма те ще се разберат накрая. И войната е чудовищна, войната е проблем, войната трябва да се спре незабавно. Но ние сме засяли. След 2 месеца при тея складови наличности трябва да дойдат новите. И тогава отново пак отиваш и се молиш на кой ще пуснат да изнесе и на кой няма да пуснат да изнесе. Чудовищна далавера правят. Помните ли едно време зърнената афера? Те по-старите, може би, журналисти да помнят. Тук няма сред вас такива, но може прочетете в Google. Как изнесоха, се оказа, че в държавния резерв изнесли зърното. Сега ще направят също. Понеже популизма, нали, пропагандата е страховита, гледах много внимателно и надписите на телевизиите, и там пише министър-председателя Кирил Петков казал, че ще осигури на всяка трапеза хляб. Абсолютно правилно. Аз на ваше место щях да сложа една само думичка. Само хляб. На всяка трапеза само хляб. И водичен. Краставици, домати, всички оранжери се правят. При цената на олиото, сиреч, шопска салата, гръцка салата, мешана салата, салата с... Той фалира, няма и сирене. Значи това изпада от вечерата или от обяда на българи. Та да се презапасявам и като се презапасяваш с жито, що не се презапасим и с месо, с млеко, с кашкавал, с това, което има на трапезата. Що само с това? Защото бърза далавера, не мога да се види хиляди складове, кое е изнесено, кое е не изнесено през нощта. Грабят ви, не мога ли да разберете, че ви ограбват като пладнешки грабеж. И вие с една такава усмивка. Решението е за един ден. Ги решавам всичките проблеми с моя екип. За един ден. Как? И аз ги обясних 100 пъти как. С по 2-3 промени в законите. Щопа да им давам акъл. Да не се души да питат. Нали всеки ден обясняват лошия модел Борисов. При лошия модел Борисов тока 80 лева. Сега колко ти е тока? Всеки месец различно, добре час. Чакай, ти отговори като Киро Петков. Какви са пазарните ми цени? Ми квица на пазара, каза човек. Ами така е са, дали? Прав е. Три пъти повече, да. Три пъти по-скъпо е сега. Газа, 3 пъти по-скъпо. Храните, 3 пъти по-скъпо. Горивата, 2 пъти по-скъпо. По още да ви дам за пример. Лекарството, 3 пъти. Торта, 4 пъти. Всъщност, те искат да ни остават само на хляб. Да нямам мясо, както казват и за региона, да нямам млеко, да няма сире, да фалират всичко. И да бягат. И през това време техните фирми на Лом, тук Лом не е ли близко? Бе? Близо. И що на който да видите дали си изнася зърно от Лом? Идея. Добра идея. И защо аз да ви давам идея? И на листа. Срещу мен е кой ви даваше идеите? Ма вие давахте ми, да ви давам идеи. Давахме всичко. Ти си ме яла по пътищата тука от сутрин до вечер. И дума не съм казал. Даже след това да, директ да ти кажа, вече е пуснат пътя, асфалтиран. Камъче паднало, отиваме да го дигам. А сега, какви ями има? Има ли ями? И за най-голямо съжаление, като гледам как е замрело всичко, това щеше да е готово вече. Схемата е да вземат парите и да бегат. Това другото го оставете. Попитали Радио Ереван. Кога ще станем по-добре в България? Радио Ереван ни отговорил. Вие вече бяхте. Бисере! Какво да ти кажа? И аз искам нещо да ти кажа и нищо не мога да те успокоя. Защото мене си не мога да успокоя. Но това е. Това си избрахме, това ще ни е съдбата.
А не можеш ли да му биеш чертата така лесно? Толкова труд, усилия. Еми, труд, усилия и за нас. Аз като виждам как е за магистрали, работи, строежи, всичко запустело и ми болно, мъчно. Няма какво да прави. Ще го мъчим, но прави това. Това е положението.